В сърцето на Южна Африка има едно специално място. Прекрасна долина, изпълнена с живот. Тя приютява 60 вида бозайници и повече от 400 вида птици. Това е едно от най-големите светилища на дивата природа в света. Но тази пустиня е изложена на риск. Подобно на много диви места в Африка, съществува нарастваща заплаха от страна на хората. При толкова много потенциални опасности, двама млади учени са на първа линия за защита на тази невероятна екосистема. Чакай, малки Джонатан! Те живеят в сърцето на дивото място и работят денонощно. Тяхната мисия е да разкрият тайните на тази голяма пустиня, да съберем жизнено важни научни данни, които да бъдат използвани за защита на някои от най-емблематичните хищници в Африка. Пазителите на дивото. Хищници без прикритие. Сега е 6 часа сутринта. Денят започва рано за Джонатан Меркле и Хенри Мвапе. Те са учени, които работят с замбийската програма за охрана на хищниците. Тяхната мисия е да наблюдават здравето на тази екосистема, като изучават нейните месоядни животни. Лагерът на замбийската програма се намира на брега на река Луангва, която граничи с националния парк Южна Луангва. Територията, която изучават, се намира в сърцето на огромна пустош, обхващаща близо 70 000 квадратни километра. Богато и разнообразно убежище за диви животни. Наблюдаването на толкова много различни животни е невъзможно. Затова Джонатан и Хенри се съсредоточават върху емблематичен вид, който е ключът към оценяването на здравето на цялата екосистема. Лъвовете. Най-големите хищници в Африка. Като върховните хищници, които сега са застрашени, те са от решаващо значение за младите учени. Лъвовете ловуват тревопасни животни, като антилопи пуко, зебри и биволи, които ядат растения и треви. Тази растителност поддържа и цялата екосистема. Ако лъвовете и другите месоядни са добре, това е знак, че всичко останало в долината процъфтява. Днес екипът търси прайда Луи. Те са част от дългосрочното проучване на програмата за охрана на хищниците. Джонатан, ще спреш ли за малко? Какво? Спри! Редица животни са снабдени с проследяващи яки. Всяка яка изпраща различен сигнал. Взели я? Да, добре. Хенри използва антена, за да хване звуковия сигнал, изпращан от яката, за да намери животното, което искат да проверят. Ето там, 1231 намерили? Да. Пътуването из страната отнема време. Теренът е груб и неравен и не е най-лесният за каране. Усилва се? Да. На 10 часа, мисля. Те пристигат и виждат прайда Луи да прави това, което лъвовете правят най-добре. Те могат да прекарват до 20 часа на ден в сън. След обилно ядене, мъжките лъвове могат да спят цели 24 часа.
Прайдът Луи се състои от един мъжки лъв, 5 лъвици и 3 малки лъвчета, родени миналата година. Те толкова са свикнали с нас, че можем да се приближим без тяхното поведение да се промени. Ние, разбира се, поддържаме дистанция. Приближаваме се малко, за да направим няколко снимки и да проверим за контузии, проверяваме техните данни и след това се отдръпваме и ги оставяме да се държат нормално и да взаимодействат със средата, както обикновено. Джонатан и Хенри са идентифицирали 300 лъва с каталог от хиляди снимки. 174, 173. Те разпознават мнозина само по памет. Това е номер 247 или 173. Белезите или скъсаните на места уши помагат на екипа да определи кой е. Също така, всеки лъв има уникална шарка над горната линия мустаци. Тези петънца са толкова индивидуални, колкото нашите пръстови отпечатъци, но се виждат много по-лесно. Мисля, че 580, 589. Да, защото от дясната страна има 3 петна на мустака. Да, определено е тя. Женска. Родена на 9 март 2013. Това, че могат да идентифицират отделни лъвове, означава, че могат и да проследят какво се случва с тях. Дали са се разболели, наранили или дали се възпроизвеждат. Научили се как прайдовете могат да бъдат подвижни. Женските често се разделят на по-малки групи, а мъжките дори се движат между прайдове. Днес всички в прайда Луи изглеждат добре и са здрави. Добър знак, че всичко е добре в тази зона на парка. Екипът е идентифицирал 18 отделни лъвски прайда и се опитват да ги наглеждат колкото е възможно по-често. Те понякога прекарват навън дни наред и покриват стотици километри седмично. В Африка броят на лъвовете е намалял почти наполовина през последните 20 години и 75% от местообитанието им е разрушено през последните 50. Долината Луангва остава едно от малкото убежища за лъвовете в Африка, така че е изключително важно екипът да ги наблюдава отблизо. Хенри хваща сигнала на друг прайд. Прайда Нсефо, едни от най-успешните лъвове в долината. Мисля, че това е 247. Да, това е 247. Тази женска тук. Учените изучават този прайд от близо 10 години. Те са били свидетели на това, как малките растат и имат собствени деца. Сега в прайда има 6 здрави лъвици. Често женските са отговорни за вечерята и с наближаването на залеза този малък ловен екип изглежда готов за действие. По-голямата част от ловуването се извършва след залез слънце, така че изучаването на лъвовете не е работа от 9 до 5. С настъпването на нощта, екипът решава да остане навън. Младите учени искат да видят какво има в менюто на лъвовете тази вечер. Изключвайки фаровете на джипа, Хенри включва фенерче, за да не притеснява животните. Мога да намаля предавателя, ако искаш. Много лъвове имат любима плячка. И този прайд обича да похапва биволи. Следенето на гладните лъвове по време на лов може да бъде сложно. Особено, когато се движат по пресечен терен. Храстите тук са много гъсти. През нощта е трудно да бъдеш в крак с тези животни. Ако скоро не намерим нещо, ще трябва да измислим план. Тези лъвове виждат 6 пъти по-добре през нощта от хората.
Но новаторска термична камера разкрива нощния живот на лъвовете, както никога досега. Това те ли са? Да, те са. Виждаш ли ги? Да. Страхотно. Опитваме се да се движим в крак с тях и да видим какво ще ловуват тази вечер. Може би са дошли да утолят жаждата си или да проверят за плячка, да си опитат късмета на брега на реката. Следенето на лова предоставя жизнено важна информация не само за това какво ядат лъвовете, но и колко. Това дава на екипа представа за влиянието на лъвовете върху екосистемата и как изобилието от плячка влияе върху тяхното оцеляване. Лъвовете са непридирчиви ловци, които ловуват разнообразна плячка. Тази вечер прайдът Нсефо е хвърлил око на антилопите Пуко. Когато се стъмни, антилопите Пуко не виждат добре. Те трябва да разчитат на обонянието и слуха си. Лъвовете от прайда Нсефо не могат да надбягат антилопата. Те няма да атакуват, преди да са на по-малко 30 метра от целта. Като потенциално лъвскоястие си заслужава да бъдат бдителни. Въпреки че са най-големият хищник в Африка, лъвовете не са най-успешните ловци тук, в Луангва. Учените от замбийската програма за защита на хищниците отбелязват, че само 3 пъти от 10 лъвовете успяват да заловят плячка. Беше дълъг ден. Време е да се върнат към лагера за малко почивка. Не съм сигурен на къде отивам. Дали там е север или не. Движим се на север. На север, да. Всъщност, зави наляво. Наляво? Да. Добре. По пътя нещо привлича погледа на Хенри. Хиена. Ето още една. Видях 2. Там трябва да има нещо. Може би е мъртво животно. Глутница хиени се храни с нещо. Бивол. Най-вероятно тази награда е била открадната от лъвовете наблизо. Хиените се хранят с почти всичко от трупа, включително кости, зъби, кожа, дори копита. Често се бият за труп, но в крайна сметка строга иерархия диктува кой ще яде пръв. След като започнат, хиените изяждат колкото могат и толкова бързо, колкото могат. Хиената може да изяде до 1/3 от теглото си за едно хранене. Това, че те дояждат останал бивол, показва, че трапезата на лъвовете е обилна. Още едно доказателство, че популацията на лъвовете тук се справя добре. Има още какво да се разбере при изследване на самия труп, но екипът не иска да безпокои хиените и е твърде рисковано да излизаш от превозното средство през нощта. Ще трябва да се върнат. След 18-часов ден навън, най-накрая е време за сън. Внимавай с дънера.
Сега е 7 сутринта. Да живееш в дивото означава, че дивите животни са често точно на прага им. Екипът иска да се върне към трупа на бивола, преди маршоядите да го довършат. Когато се приближават, Джонатан забелязва друга хиена. Това е добра възможност да наблюдават един от най-неразбраните хищници в Африка на дневна светлина. Хиените също са обект на изследванията по програмата за защита на хищниците, но е по-трудно да се намерят, тъй като малко от тях имат проследяващи яки. Имаш ли GPS? Да, готово. Вече си го маркирал, браво. Мисля, че често има едно погрешно разбиране. Хората виждат хиените като маршояди, което е вярно. Те наистина ядат мърша, но те също така ловуват. След като двете хиени се отдалечават, Джонатан и Хенри решават да ги проследят. Там трябва да има нещо. Зад дървото има нещо, което не са очаквали. Майка, която кърми малките си. Малките се раждат под земята и излизат основно през нощта. Така че за екипа е рядко явление да ги види през деня. Петнистата окраска се появява около 5 седмици след раждането. Изследвайки пухкавите им нови козини, Джонатан и Хенри преценяват, че тези мълчугани са на по-малко от 2 месеца. Имаме 6 хиени, така ли? Да. Изглежда, че това е обща бърлога на две групи малки от две различни майки. Тези бебета няма да напуснат бърлогата и да се присъединят към глутницата, докато не навършат годинка. Това е вълнуващо откритие. Общо 4 нови бебета хиени. Сега екипът знае местоположението на бърлогата и ще могат да следят отблизо развитието на малките и да добавят важни данни за нивата на оцеляване на хиените. Хиените не са популярни животни тук. Те са обект на много африкански митове, често свързани с смърт или магьосничество. И в резултат на това са били преследвани от хората. Джонатан и Хенри напускат новото семейство и се връщат към първата си задача – трупа на бивола. Хиените от снощи ги няма. С изчезването на хиените, други маршояди са пристигнали да пируват върху останките. Не изглежда прекалено стар. Не изглежда. Мисля, че лешоядите и хиените са тези, които са изяли по-голямата част. Белогърбите лешояди ядат доста шумно, като се провикват в борба за най-добрите позиции. Свръхсилната стомашна киселина им позволява да усвояват онова, което другите животни оставят след себе си. Емблематичната им плешива глава им позволява да се завират в трупа, без да зацапат перата си с гниеща плът.
Такова количество птици върху труп е чудесен знак за здравословна екосистема. Лешоядите са част от групата на чистачите и помагат за спиране на разпространението на болести, които могат да причинят гниещите трупове. Но ролята на тези естествени чистачи си има цена. Пастирите понякога отравят трупове, опитвайки се да убият мършоядните лъвове и други хищници, които се навъртат твърде близо до добитъка им. Лешоядите често стигат първи до трупа и умират след изяждане на отровените останки. Това доведе до бързо намаляване на броя на лешоядите. Тревожно е, че проучванията предполагат, че те биха могли да изчезнат от картата на Африка за по-малко от 100 години. Трябва да вземем Гибсън и да отидем да проверим трупа. Гибсън е въоръженият служител на Замбийската агенция за контрол на дивата природа, който работи с екипа. Излизането от колата е опасно. Мъртво животно може да привлече гладни мършояди. Джонатан и Хенри искат да занесат няколко проби обратно в лагера. Те започват да събират възможно най-много информация. Пробите от тъкани и кръв ще им кажат дали биволът е бил болен или отровен. Зъбите и косата предоставят информация за възрастта и храненето му. Тези важни проби ще се развалят в обедната жега, така че е време да се върнат в базата. В тяхната полева лаборатория Джонатан подлага пробите на дълбоко замразяване във вана с течен азот. И Хенри записва това ценно изследване, подробния им месечен отчет. Тези данни, получени от един труп, се вписват в дългосрочното им проучване за хищници и плячка, осигурявайки жизнено важна информация, която да помогне за защитата на долината Луангва. В допълнение към преките наблюдения, екипът използва множество различни техники за изследване. Имат дистанционни камери, поставени из долината на внимателно подбрани места. Те се надяват да съберат образи на едни от най-потайните си обекти за наблюдение – леопардите. Водейки самотен живот, леопардите са най-неуловимите месоядни. Те се крият в най-гъстата растителност и обикновено ловуват под прикритието на тъмнината. Националният парк Луангва е известен като долината на леопардите. Той е дом на една от най-гъстите популации от леопарди в Африка. Джонатан и Хенри успяха да идентифицират редица леопарди и да научат къде се скитат. Като този, 13-годишната Камути. Тя е необичайно активна през светлата част от денонощието и често ловува в разгара на деня. Тя управлява територията си от 10 години. Този опит я прави много успешен ловец. Фотокапаните на програмата за защита на хищници разкриват също, че има изобилие на импала и бушбук в местообитанието на леопарда.
Тези данни предполагат, че необичайно изобилие от храна може да бъде ключът към успеха на леопардите в долината Луангва. Сега е октомври, най-горещият период от сухия сезон. Но дъждовете наближават бързо. Учените трябва да съберат жизнено важни данни и трябва да работят бързо, преди да започнат дъждовете. След като настъпи сезонът на дъждовете, дивата природа ще се разпръсне из долината и голяма част от пейзажа ще бъде недостъпна поради наводнения. Растителността става гъста и непроницаема, а земята кална и невъзможна за пресичане с кола. Тази сутрин те следят едно от най-застрашените хищни животни в света, което е изчезнало в по-голямата част на Африка. Хиеновото куче. Тъй като се скитат в диапазон от 1000 квадратни километри и пресичат по 50 км на ден, те трудно могат да се намерят. Джонатан и Хенри търсят глутница, известна като горещите извори. За да помогнат за изучаването на тези хищници, те са поставили проследяващи еки на ключовите членове на глутницата. Целта на днешния ден е да се сложи проследяваща яка на едно от кучетата, родени миналата година. Вероятно тези кучета ще напуснат глутницата през сезона на дъждовете, за да намерят своя собствена. Джонатан и Хенри нямат търпение да събират данни за това какво се случва с тях след като си тръгнат. Джонатан, чакай малко! Колко силен е звукът? Не е много силно, но това е мъжко куче, което чувам в момента и просто искам да пробвам да видя посоката, използвайки антената. Добре, мисля, че тук пътят завива. Тази година глутницата се попълни с 8 кученца, но Джонатан и Хенри не знаят дали всички те все още са живи. Те са на 3 часа. Добре. Да, не са далеч. Близо ли е? Да, сигналът се засилва. Мисля, че трябва да проверим. Да проверим? Да. В коя посока? Ето там. На 12 часа, направо. 12? Да. Все още 12? Да, добре. Ето, виждам ги. Да, и аз ги виждам там на 1 часа. Глутницата довършва наскоро убита импала. Въпреки че са 10 пъти по-малки от лъвовете, тези квалифицирани хищници са успешни в 8 от 10 лова, а глутницата яде почти всеки ден. За разлика от много месоядни, дивите кучета не мършоядстват и ядат само това, което са убили. Дивите кучета също позволяват на най-младите кучета да се хранят първи. Страхотно. Ще видим някой от малките. Колко кученца виждаш? Виждам 8 малки. 8 малки. Значи всички са оцелели. В Южна Африка са останали по-малко от 6000 диви кучета, така че да се видят тези кученца в добро здраве е чудесно. Виждам някои малки на по 1 година. Изследванията на екипа показаха, че в тяхната зона на проучване броят на дивите кучета се увеличава и това отчасти се дължи и на тях. Имаме 3 на по 1 година.
Кучетата понякога се заплитат в примки, поставени от хора, които се опитват да хванат диви животни. Усилията на замбийската програма да спаси кучетата и да възпрепятства местната употреба на тези капани вероятно са повишили процента им на оцеляване. Това е единственото място в Африка, което поддържа такава стабилна популация от диви кучета. Ето я алфа-женската. Кученцата няма да останат с глутницата горещите извори завинаги. В обществото на дивите кучета и мъжките и женските оставят глутницата си, за да намерят половинки и да се присъединят към нови групи. Тези кучета ще напуснат преди да навършат 3 години. Проследяването им, когато това се случи, е много важна част от изследванията на Джонатан и Хенри. Когато глутницата почива, е добра възможност да се сложи яка на една от младите женски. Вероятно тя ще напусне групата през идващия сезон на дъждовете. Джонатан вика подкрепление. Майк, браво, тук е Джулиет Майк. Майк, браво. Исках да ти кажа, че сме при горещите извори. Край. Страхотно. Имаш предвид глутницата, нали? Край. Точно така, край. Разбрано, ще дойдем да ги видим. Край. Супер, ще чакаме тук. Джонатан и Хенри работят в тясно сътрудничество с ветеринарния лекар на програмата, доктор Сичанде. Те са избрали на коя млада женска да се сложи яка. Първото предизвикателство е да я оцелят с успокоително. Когато си готов. Добре. Мисля, че оцели. Ще наглеждаме. Тя ляга недалеч от зорките погледи на глутницата си. Виждам я ето там. Добре. Да се приближим. Ще проверим как е. Готов ли си? Хайде. Тръгваме. Джонатан се приближава само когато е сигурен, че животното спи. Доктор Сичанде покрива очите й, за да ги предпази от прах, докато работят. Бързо слагаме яката и изчезваме. Екипът трябва да работи бързо. Колкото по-малко е упоена, толкова по-добре. Запиши 4 вдишвания, 23-та минута. Те внимателно следят признаците за живот. След като яката е включена, те използват тази рядка възможност за събиране на важни данни. – 36,4. Добре, на 3. 1, 2, 3. Хищниците не могат да контролират температурата си, когато са в безсъзнание. Затова я поливат с вода, за да я охлаждат. Оставят я под сянката на едно дърво. Ветеринарят ти слага лекарство, за да я върне към нормата.
Не след дълго тя се съвзема и става. Малко е сънена, но упойката отминава. Доволни от пълното й възстановяване, Добре. всички се връщат в базата. Новата яка ще им предостави основни данни за следващите няколко години. Към средата на ноември небето е изпъстрено с гръмотевични облаци, но земята все още е пресъхнала. Екипът има една последна задача, преди да започнат дъждовете. Те искат да проверят лъвовете от Прайдън Сефо. Тъй като там се случват промени. Мисля да се върнем и да се огледаме. Искаме да открием лъвицата с яката от Прайдън Сефо. Тази година е родила и искаме да видим как е новата майка и новородените лъвчета. Смъртността е висока при младите лъвове. Така че е много важно те да видят двете нови лъвчета и да оценят здравето им. Но Хенри трябва да бъде на разстояние до 1 километър, за да хване сигнала от яката. Да се върнем ли или да продължаваме? Да продължим. Не мисля, че беше сигнала. Беше нещо друго. Добре. Близо ли е? Да, не е далеч. Засилва се. Добре. Да. Да, виждам ги. Това е номер 451. Да, и аз ги виждам. Докато се приближават към нейния сигнал, те намират други членове на Прайда, полегнали на сянка. Младите лъвове от предишни години почиват с баба си. Тя е на 13 години. Изключителна възраст за див лъв в Луангва. Учените от замбийската програма я изучават през по-голямата част от живота й. Изглежда отслабнала. Всички те изглеждат изтънели. Но тя определено изглежда слаба. Да, това са последните й години. Може да е твърде стара, за да ловува, но все пак е находчива. Близкият аромат привлича вниманието й. Леопард току-що е убил импала. Този леопард е само наполовина от размера на лъвицата. Тя не иска да рискува да има битка. Дори срещу 13-годишна баба. Лъвицата занася импала на прайда си. Те с благодарност поемат към плячката.
Фактът, че тази възрастна женска все още може да помогне на семейството си, е ясен знак, че има изобилие от храна и че прайдът е добре. Това е още една индикация, че долината Луангва е в здравословно състояние. Чудесно е да се видят познати лица, но Джонатан и Хенри искат да намерят лъвицата, която наскоро роди 2 малки лъвчета. Ще се опитам да пресека потока, за да стигна до другата страна, където сигналът звучи по-силно. Майката трябва да е някъде тук. Те намират майката недалеч от останалите членове на прайда. Малкото е на твое дясно. Вдясно? Да. Колко близо? В този храст? Тук? Да, виждам го. Изглежда много здраво. На това се надяваха Джонатан и Хенри. 2 лъвчета на почти 3 месеца. И двете в отлично състояние. Има и други нови лъвчета, които трябва да запишат. Идва още едно малко. Към лъвицата Сяката се присъединява сестра й, която също има лъвчета, които даже са по-малки. Виждам 3. Да. Всички са много здрави. И 5 малки все още сучат. Обаче се боричкат. Всяка лъвица има само 4 зърна. Но и 5 братовчеди изглежда искат да сучат заедно. Двете по-големи лъвчета са 2 пъти по-големи, откакто Джонатан и Хенри за последно ги видяха. Скоро те ще прекарват повече време с останалата част от прайда, научавайки къде е тяхното място в това семейство лъвове. Да видят как малките процъфтяват е чудесна новина за екипа за защита на хищниците. Това е добре за бъдещия успех на прайда и за всички лъвове в района. Смята се, че в дивата природа са останали едва 20 000 лъва. Екипът на замбийската програма е изчислил, че долината на Луангва може да е дом на повече от 500 от тези върховни хищници, което прави едно от последните останали убежища на лъвовете. Тези лъвчета са едно вълнуващо и важно попълнение за популацията. През целия си живот те ще предоставят критична информация, за да помогнат за опазването на лъвовете в Луангва. Както във всяка дива зона по света, и тук човешките посегателства винаги ще бъдат заплаха. Но хората са само част от проблема. Те също могат да бъдат част и от решението му. Знаете ли, нашата цел е да опазим тези хищни животни и след това да защитим целия район. Да поддържаме парка и цялата екосистема за бъдещите поколения. Събирайки огромни количества информация и посвещавайки живота си на африканската дива природа, Джонатан, Хенри и екипът на замбийската програма за защита на хищниците ще продължат да наблюдават хищниците, които живеят и процъфтяват в тази дива долина, защитавайки ги за дълги години напред.